Господине, бихте ли се представили? Казвам се Иван Тодоров Комицки, от село Рудци, Плевенско, до Червенбрък има село. Да. Какви проблеми имаше? Помниш ли? Проблемите бяха след инфаркт, но имах. Да. Високо кръвно държах, увеличена лева камера на сърцето. Това беше състоянието, като дойде тук. Да. Дадох ти билки. Почнах да ги пия. Нека около 10-я ден спрех хапчетата, които пиях за сърцето и за, за кръвното. Кръвното нормализира ли се? 80 на 120. Идеално. Проблеми нямаш. 6 месеца и повече. Сили имаше ли? Възстанових се напълно и си работех като човек нормален. Да. Преди това не можех да пипна нищо. Изморяваше се. Еми малко да почнеш работа и да се изморяваше. То сърцето почва да лупа. А след това си работеше? Бе, даже лицерна по един декар, два декара съм почил за 4-5 часа самичък. Добре, много ти благодаря. И благодарностите са от моята страна.